Искате да отслабнете без глад и лишения? Природата вече ви е дала решението – в плодовете. Добре дошли в канала Здраве и вода, където говорим за естествени начини да поддържаме здраве, енергия и жизненост. Днес ще ви представим 10 плода, които не само са вкусни, но и работят във ваша полза, когато се стремите да свалите килограми. Първи в списъка са боровинките – малки, но пълни с антиоксиданти и с ниско съдържание на калории. Следват ги ябълките, богати на фибри, чудесни за засищане. Грейпфрутът, класика в отслабването, ускорява метаболизма и намалява апетита. А авокадото, макар и мазно, дава усещане за ситост и подкрепя метаболитния баланс. Преди да продължим, харесайте това видео, абонирайте се за канала и го споделете с някой, който обича плодове, но иска да влезе във форма. Продължаваме с динята, сочна, хидратираща и почти без калории. Портокалите също са страхотни, фибри, витамин С и малко калории в едно. Горските плодове, ягоди, малини, къпини са чудесни за сладките моменти без огризения. А ананасът, освен вкусен, подпомага храносмилането чрез ензима бромелайн. Кивито затваря нашата десетка, богато на фибри, витамини и свеж вкус. Включването на тези плодове в ежедневното ви меню може да направи пътя към отслабване не само по-лесен, но и много по-вкусен. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете и се абонирайте за Здраве и вода. Подкрепете тялото си с даровете на природата. До скоро!